Здравейте всички от VBOX 7, аз съм Респект и тук при мен е Gunrise. Здрасти! И ние сме от GamersBG и сега започваме епизоди на Need for Speed Underground 2. Да, така това ще го скипна, да не стане много дълъг епизода. Ще го направя към 5-6 минути, 7 най-много. Защото да. И да, това е една много готина кола. Nissan 350Z. О, тя е много яка. Значи не мога да карам много хубаво, тъй че ще извиняйте. Аз пък играем мъка. Да, той играе Матасия. Защото Много съм е добър. копеле. Сървъра на БГЦ. Да. Какво правиш, бе? Нищо. Но ми лопаш. Ти лопаш, сега ми се правиш тук, че съм. Да, не мога да карам много хубаво, тъй че... И сега ще види... Ооо! Ето. Кой ще видя? Блъснах се. Той направо го намачках. Значи Митко няма... Божидарче. Тихо е. Трябва да се намалиш тук звука и да го резнеш. Абе, няма. Напред като мене. Абе, да, бе, Аре, си играе 50 часа. Аре, бе. Абе, мръдни ми са, бе. Хубаво, той вместо 20 Вместо 20 ще прави почна на на НФС, защото 20 не ми се играе. Така клипа сега да вземем кола, да минем едно състезание и ще приключвам с епизода. Сега тук малко дрифт, дали ще стане? Не. Бега, пак ме люпнах. Абе, какво правя, бе? Какво правиш, бе? Въртя се. Боже, не мога да карам, бе. Сега коя кола да вземем? Пежо не. Фокус не. Това не. Или Нисана. Или Хондата. Нисана или Хондата, бе? Нисан. Ай, Нисана. Рейчел. Секси. Кога ще го кажеш? Утре. Вечерта? Ще видя. Сигурно. Да. Защото сутринта ще качам той магазин. Да, сега къде отиваме? В гаража и ще свърши с епизода. Много кратък. Какво е? Кой искаш ти? Много кратък. После ще конвертирам 5 часа. Нищо. Аз един клип 15 минути го конвертирам за към 40 минути. Не ищи. Абе, хубаво е, не ми викай, бе. 5 минути. Кой ти вика? Аз ти говоря като обикновен човек, бе. Викам ти. Аз го казвам 5 часа, грубо казано. Аз ще го конвертирам за 10 минути, 15 там. Даже за по-малко, като е малък клипа. 10 минути клип не може да го конвертираш за толкова малко се не е много. Абе, не ми викай, бе. Кой ти? Ето, виж как вика. Виж ти какъв е. Аз се Сад. се излагам пред хората. Садна са. Садна аз на тебе. Ето, виж ти как садна. Абе, буклук. Ето, виж ти. Садна аз на тебе чайката. Йо. Опа. Сега. Тук е така ще с... Няма какво правя, бе. Добре, това е за първи епизод. Чао. Чао.